полезно знание и практика, до толкова доколкото културния институт също работи с българските дипломатически посолства за граница и основно помага за техните културни програми. Но мисляки си за културната дипломация като интегрална част от външната политика, като един инструмент за постигане на целите на външната политика, бих искала да поставя акцент в тази 25 годишнина. Бих искала да кажа, че културата и постиженията в областта на културата и на културната дипломация, те до голяма степен са и следващи от постигнатото много високо ниво на политически диалог в 2015 година, маркирано, разбира се, от посещението на българския президент Росен Плевнелиев в Корея през месец май. В подписаната съвместна декларация, позволете ми да прочета основните акценти в тази съвместна декларация. В нея Република Корея е определена като приоритетен партньор на България. Акцент е поставен върху значението на образователния и културния обмен, подчертан е интересът на българската страна от развитието на туризма и в частност към корейския туристически пазар. Дадена и много висока оценка и подкрепа за инициативите на президента Пак, насочени към обединяване на корейския полуостров. Втората причина, поради която ние поканихме за партньор посолството на Република Корея и организирахме тази конференция, е 10-та годишнина от създаването на Културния институт към Министерство на външните работи. И интересно е, че началото и краят на тези първи 10 години са белязани от две идентични, бих казала, събития европейски, които имат пряко отношение към днешната тема и конференция. Първото е членството на България в Европейския съюз през 2007 година, което изведе на дневен ред проблемът за именно за проекцията на националната култура в европейски контекст и за търсенето на точки, опори и диалог с европейската култура. Второто събитие е свързано с навлизането на България в интензивен период на подготовка на първото, на предстоящото първо председателство на Европейския съюз от България през 2018 година. Предстоящо е изработването на културна програма, предстоящо е изработването на стратегия за нашето председателство и водещо в тази много важна област е Министерство на културата, но Културният институт също има своите задачи и ангажименти в подготовката на националната програма. И третата причина, която обединява тези, бих казала, две, е, че днешният форум е първи в историята на отношенията между България и Корея и се организира и с подкрепата на съдействието на основната корейска фондация в областта на публичната и културна дипломация. И съм сигурна, че резултатите от днешните ни разговори ще имат и за нас практическа полза за подготовката на стратегията. Възможността да споделим знания и опит с една от водещите азиатски държави, Република Корея, в изработването и прилагането на стратегия за културна промоция е особена привилегия за нас. И аз искам да благодаря на посолството на Република Корея в София и лично на посланичи за неговото ангажиране и за съдействието му, което той и неговият екип оказа за организирането на тази конференция.
С тези думи искам да завърша така, своите първи думи по повод днешното събитие и да поканя посланник Шин да сподели с нас своите мисли по темата и изобщо